Събрах малко медицинска информация през последните две седмици. Ето защо ще ги споделя с вас. 27-ма гестационна седмица отидох отново на преглед при проследяващия бременността лекар. Той видя, че бебенцето върви с две седмици по-голямо. Това обикновено насочва лекарите към по-висока кръвна захар на майката. Ето защо лекарът ме изпрати на глюкозно натоварване, глюкозен профил по-скоро се казва, което ще рече, че сутринта отидох на гладно, взеха ми венозна кръв, след което ме пратиха в къщи да си хапна каквото имам да си хапвам и искам. И трябваше отново да се върна, да ми вземат кръв от пръста, само за да измерим глюкозата. След което отново ме впратиха в къщи, отново си хапнах каквото там ми се хапва и отново се върнах в лабораторията за още едно взимане на кръв от пръста. Изследването показа, че реагирам добре на нещата, които се храня, няма абсолютно никакъв проблем. И съответно 2 часа след хранене аз съм с добри норми на кръвна захар, което посочи, че фактически няма проблем и не е това проблема. Какво още си пуснах? Разбира се, моите любими алоеритро антитела, които следя през цялата бременност. И ще ви излъжа, но тези антитела по принцип се пускат, мисля, че 3 пъти по време на цялата бременност. Аз обаче ги пускам през 4-5 седмици, защото съм говорила с различни лекари и всичките ми казват различни неща. Ето за това аз вярвам на кръвта. Взимам кръв и каквото покаже, това е. И тъй като спокойствието е най-важно по време на една бременност, а това да знам, че нямам изградени антитела, ме прави спокойна. Ето защо. Просто ходя, взимам си кръв и гледам какво е положението. Нямам изградени антитела, спокойна и щастлива съм. 29-та гестационна седмица отидох за третата си последна морфология, фетална морфология. При феталния морфолог, разбира се. И там всъщност измерванията показаха, че бебенцето е с малко по-голяма главичка за гестационната си седмица и по-дълги крачета. И всъщност това сме видяли с другия лекар, че бебето върви по-голямо, но всъщност не цялото бебе върви по-голямо, а някои части от него. И всъщност целият преглед по фетална морфология си показа, че бебенцето е здраво. Хоп, искам да ви покажа нещо. Показа си му цунката. На кой ли прилича? Ами, това ще го обсъждаме, когато бебето се роди. Айде, стих толкова.